Ето го и дървото. То стана огромно. Беше много малко храстче, но сега е огромно дърво. Дори не мога да го снимам цялото. Ето ги листата, какви големи. И плода. Миналата година мама прави сладко от японска мушмула, но страшно трудоемко. Много трудоемко. От една кофичка излязаха 5 бурканчета малки от пюре. Защото костилката е голяма и заема по-голяма част от плода и много малко месестата част вътре. След малко ще обеля едно да го видите. Ето тук колко много са, но не можем да ги стигнем и стигат почти до втория етаж от къща. Имате ли такова дърво? Виждали ли сте? Листата са ини като покрити с мъх. Ето го, наклонче плода. Беше хращ, а какво огромно дърво стана.